Лево дело. Да, в нещо видео ще играем на лево дело. Това е някаква игра там, където някакви чета ще ти прави, да знам. И така, да, и така. Добре, значи сега разбрахме, че някъде тук... Скок! Че това е лесно. Така го казвам, да, ама после не може да е лесно. Добре, това е... Това не е лесно. И да, днеска с него още... Колко видеа? Още 2-3 видеа с него днеска. Тече 3 видеа в един ден. Това е реклама, разбира се. Добре, върнахме се. Този път има Да. Значи, чум назари. Окей, сега скачаме и това беше това. Окей, тази игра ще е трудна и лесна, не знам. Това... Добре, значи скачаме. Добре, това не го очаквах. Изобщо не го очаквах. Добре, това го забравих. Добре, това... Бягай. Выживах някак си. Оп, другия лево, не знам. Окей, значи бягаме, спри. Чакай. Спри. Скок. Давай, направих го. Значи, ако направя 5, окей. Сега, скачаме. Не скачаме, изобщо не скачаме. Така че, скачаме и го правим. Това е лесно. Отново реклама, защо ми дава реклама? Добре, връщаме се от реклама. Това е страшно, защото може пак... Това защо не го видях. Добре, защо? Мисля, че ще прави същото. Това го разбрахме. Първото нещо не мога да направя. Насам. Отивай напред. Защо? Добре. Сега. Не искам да играя вече тази игра повече. Това е скил issue вече. Това... Забравих последното. Хора, не го фейквам. Изобщо. Съдущи назад. Добре, това... Мама, моя пицария. Скачай. Сега чакаме. Скачаме и това беше. Добре. И пак ми даваш реклама, разбира се. Хора, тази игра да лево от дело ме издразните, че ще играем. Още една игра, която ще ме издразни. Geometry Dash Light. Да, тази игра съм я играл преди, само че съм играл това и както виждате 26% съм минал и после се издразних и мислех, че щупих нещо, не знам. Така че, да. Ще е трудничко, ако не знаете. Там, тук, там, чао. Добре, чай, че тази музика е копирайт. Моля се, YouTube не ми измахай видеото, моля се. Аз май не мога играя, просто тази игра не... Добре. Така. Сега. Тук скачаме, тук отиваме, тук скачаме, тук отиваме. Тук. Не отиваме там. Тук сме вече. Минахме нещо с там, където трябваше да скачаш. Оп. Ти ще... Това го забравих. Да, казах ти вече. Това съм го играл преди. И забравих, че малко... Тук не. Това е по-лесно. Това е нещо като Flappy Birds. Една игра, където играеш там с... Оп, това е лесно. Оп, от тук вече нищо не знам какво ще стане. Замахна някакъв стотинка. Сега наснам. Не мога да говоря. Тук скачал. Там, тук. Не. Начало. Защо? Добре. Вече не знам на кой опит. Ето, 15. Да. 15 опит. 15 опита. Какво стана? Нищо. Даже не мога да стигна там, където беше там при хеликоптер или там Flappy Birds. Там нещо си причина Flappy Birds. Те, че
Не знам. Тук не ска. Най-накрая точно за тебе. Добре. Тук отиваме. Тук натам отиваме. Насам отиваме. Нагоре отиваме. Flappy Birds. Тук отиваме. Сега какво ще правим? Да, това е той. Тук. Сега, тук внимава. Не, точно казах да внимава. Не, защо реклама? Добре. Начало правим. Сега ще направя още 5 опита и ще отидем на друга игра да играем. Да, днешното видео ще направим multiple игри. И един опит. Това беше един. Не искам да се отидем на другата игра. Тази игра е забавна. Но вече като умирам, те вече не ме е забавна. Така че, да. Това лагна. Това трябваше да го видите. Това лагна. Тази игра е хубава, но ми лаги много. Добре. Последен атемпт. Или... Не, още два имам. Чай. Окей, трябва. Добре. Така. Скачай. Не, защо трябва тя на... Хора, тази игра ще мина. Не ми пука, тази игра ще игра друго видео. Ще отивам на другата игра. Другата игра, разбира се, е... Roblox. Да, забравих, че трябва. Така че... Да, нека сега... Да изберем рандом игра. И... Това е моят брат Калян тук. Ето е това. Калян 769. Той играе там нещо там. Едно плюс едно спид и там нещо. Не, това няма го игра. Тези тук са игрите, които аз ги играя. Нека да играем с това. На тази игра съм много добър. На Parkour Spiral. Тъй че имам 3 пъти. Ако умра, свърша видеото. Няма даже... Мисля, че ще го мина за 2 пъти да падна. Нещо такова. Да. Нещо такова. Day 2. Да, казвам ми. Това ми е втория ден да гледа тази игра, но съм добър. Стигнах до това, до Ice. Това е трудно. Така че... Може даже да го... Няма да го мина. Това е първи опит. Защо се хлъзгам? Добре, чай. Без 3 опита, после. Чай са. Тези 3 опита ще ги направим после. Защото, както гледате, няма начин това да го таковам. Вижте сега, гледайте. Аз отивам в той нещо отивам сега. Не мога да... Ама как да го таковам той нещо? Няма начин да го... Да, нека да играм друга игра. Това няма как. Това не. Няма как. Go Battles. Това е нещо като футбол, но не знам. Claim. Това съм го играл преди. Тук ще играем 2 игри на това, защото това е... Тази игра даже може една да играем, защото след малко трябва да направим нещо. Да. Аз съм добър в тази игра, но може... Има... Виж колко XP имам, така че да, нека да изчакаме да дойдат всички. И отново аз, разбира се, нямам батерия. Нещо... Почваме, окей. Сега какво трябва да правя? Добре. Защо казвам какво трябва да правя, като вече тази игра съм я играл преди? Не към мен. Ще плача, наистина ще плача. Топката да ни идва и пак идва към мен. Аз викам топката да ни идва към мене, ама идва към мене. Те нещо правят. Да, влезе. Браво. Браво, вкара го, задири мене. Само да не ми вкарат моя... Не искам да ми вкарват гол. И ето, виж, аз помогнах на някой да вкара... Чакай! Той си вкарва в нея моя гол. Добре, някой излезе... Чакай, на жълто отивайте, моля са. Не на нас. Да, вкарай предно, той има един живот.
Опа, вкараха му и томра. Добре, сега почвахме с 7 и сега сме с 5. Аз съм по средата. Тос. Там ще ритам. Той ще на мене ще даде и аз вкарах гол. Yes, вкарах гол! Добре. Тос още тук не е умрал. О, не, Тос идва. Дай на мен, разбира се. Аре, дай в гола му. И в два гола вкарах, искам хатри. Гледайте. Хоп. Yes, давай, Филип, гол. Това как не е гол? Той ме взема, това е какво? Това някак се не беше гол, не знам как. Това ще му вкарам сега тук. Защото той ми прави тук някакви чинчанчонови неща. Вкарай, добре, това не знам как не беше гол, ама окей. Добре. Окей. Сега, пап. Не можа да вкара, не можа. Тази игра повече не искам да я видя. Как самичък се удари. Самичък се такова в моя гол. Но хора, това беше за това видео. Ако искате още за Roblox или например The Devils, там нещо си, там The Level Devil или Geometry Dash. И даже стиглих една игра Baldur's Basic, защото някой ми каза да играя нея преди половин час, защото аз днеска снимах 3 видеа и може пък днеска също да го снимам. Ако имам време, може днеска да го снимам. Така че да, но това беше това видео. Чао!